За по-малко от денонощие станаха две катастрофи с тежкотоварни автомобили в село Смирненски, община Брусарци. Два тира се удариха вчера по обяд в центъра на селото. Единият от шофьорите е пострадал и е настанен в болницата Фонтана, а тази сутрин тир с унгарска регистрация се поднася на завой и блокира пътното платно. Трафикът бе спрян за повече от 3 часа, докато изтеглят камиона и почистят пътя. Местните хора са на мнение, че никога няма да е спокойно движението в района. Опасно много. Защо? Много опасно. Много натоварен път. Имам колело, което не смеем да го карам. Тировете, които минават, никой те не жали. Но много натоварен път. Пеши да ходиш, ще те сгаза. Особено този сезон е най-лош. Този сезон имаме късмет, че поне няма жертви с авто. Ако тръгнеш да пресичаш при това натоварено движение, ти трябва 10 минути, за да пресечеш. Ай, аз съм млад и се справям, а не знам как се справят възрастните. Единственият вариант е ако сложат спящи полицаи. Тези гърбиците на път. Иначе не виждам как. Ама не слагат. Не. Няма как да сложат. И то не слагат, защото хората никой не става да протестира. И то няма и кой да протестира, като сме останали под 300 човека. Цялото село. Ремонтираха пътя 3 години и тук нямаше такова движение. А сега те първо предстои да се увеличава всеки мина ден все повече. Най-вече скоростта, която минават от тук, е много надопустима. Всеки населено место е 50 км в час, но те си минават 80. Трафикът през село Смирненски ще намалее едва, когато бъде изграден скоростният път Видин-Монтана.